Здравейте! Добре дошли на паркингът на Triumph Cars. Днес ще разгледаме едни от интересните попадения, които дойдоха с последния автовоз. Като първоначално ще започнем с Toyota Sequoia 2023 година. Не просто автомобил, а направо танк. Но някои хора го използват и за семейен автомобил. Сега ще разгледаме да видим общо взето в какво състояние е дошъл, екстрите вътре. Автомобилът е закупен от търг в Щатите без абсолютно никаква забележка. Като може да видите как и външно, така и вътрешно просто е в много добро състояние. Нека да го запалиме. Чува се един приятен звук още когато запалваме автомобила. Посреща ни дигиталното табло. Една голяма мултимедия виждаме също в салонът, която е с тъчскрин, откъдето можем да си избираме абсолютно всякакви настройки да направиме. Единствено, гориво ще сипем. Така, какво имаме друго? Подгреви, обдухване на предни седалки. Същото нещо имаме и отзад. Нещо много интересно, което забелязахме в този автомобил. Автомобилът идва с сейф, където може да си държите принадлежности. Имаме 4x4, като може да избираме дали да е само на 2 или на 4 гуми да се задвижва. Drive Mode. Нещо също много интересно е, тук нямаме огледало за задно виждане, а направо имаме камера, която ни показва какво се случва отзад на автомобила. Имаме една голяма панорама на целия покрив, хубав таван, направо истинска красота. Другото нещо, което виждаме е head-up дисплей, имаме шито кожено табло в абсолютно целия автомобил, както на седалките, така и на всеки един компонент от интериора. Пренасяме се в задната част на автомобила, където ни посрещат две капитански седалки, доста големи, които са типични за Platinum Edition на този автомобил. Имаме подгреви и обдухване също на задните седалки. Имаме три изхода за зареждане, като едното е 120 волта, другите са Type-C и USB кабел. Отново виждаме шитите седалки, два къп холдера и голямо място за съхранение на най-различни неща. Много приятно излизаме, посреща ни една степенка, която ни помага да слезнем от този висок автомобил. И хубавото е тук, че имаме и трети ред седалки, до който достигаме доста лесно. Дигаме с една ръчка седалката и скачаме вътре. Отзад удобно е. Така малко главата опира в тавана, но като цяло за 3 деца да се качат отзад, мисля, че е напълно достатъчно. Можем да регулираме съответно облегалката на задните седалки, което е комфортно. Имаме штори отзад, ето ги така, които ни помагат за допълнителна защита от слънцето. Два къп холдера от двете страни, тук и тук. Мисля, че е доста комфортно. Взимате си децата и на съседите за морето и тръгвате заедно с тях. Супер! Нека да видим сега и багажника какво представлява на този автомобил. Добре, сега сме отзад. Вече виждаме един масивен багажник, но тук имаме едно интересно копче, с което като го натиснем ни се отваря само стъклото. Бърз достъп до каквото си пожелаем, отгоре на багажника, коли, фанти, абсолютно всичко може да достъпим. Ако искаме да отворим целия багажник, едно копче, предупреждаване, че се отваря и достъпваме до задната част на автомобила. Забелязваме, че при третия ред, когато е пуснат, няма много място съответно за багаж, но съответно всеки си избира дали иска място или повече хора. Само с едно копче затваряме. Нека да видим и какво се крие под капакът на този огромен автомобил. Идваме тук, виждаме, да, не се отваря много предния капак, но ни е достатъчен, за да погледнем какво се случва тук. Виждаме типично за хибридните автомобили тези оранжеви кабели, по които може да познаете когато един автомобил е хибриден или не. Страхотна работа на двигателя, много равномерно, много тихо, изчистен, но разбира се 2023 година, не може да очакваме нищо друго. Другото важно нещо, което е интересно да споменем е 6-цилиндров двигател, 3,5 литра. Някои хора очакват да видят Sequoia с 5,7, но вече новите са по този начин се правят. Автомобилът пристигна с 40% по-ниска цена от тази, която сме свикнали да виждаме на българският пазар. Нека сега да разгледаме и следващите автомобили. Този луксозен 7-местен семейен автомобил пристигна на 104 000 км за невероятната цена от 37 000 лева. Пренасяме се в немската школа, която дойде при нас чак от Чикаго. Mercedes-Benz GLS
450 с 3 литров двигател, битурбо с 362 конски сили. Страхотна машина. Нека да я разгледаме отвътре. Както виждаме, типично за немски автомобил, изчистен, хубаво шито кожено табло. Типично за Mercedes парктроници се намират ето тук. Хубав кожен волан. Автомобила разполага само с подгреви. Имаме офроуд пакет, нещо, което е много желано за този тип автомобили. Също така тук имаме шибидах. Не е панорамен покрив, но пак е доста приятно. Вече сме на задните седалки на този прекрасен семейен автомобил. Бих казал, че се усеща доста комфортно. Дори и да седнем по средата, пак до морето мисля, че без проблеми могат да се возят 5 човека. Но дори не само 5. Автомобила разполага с още един ред седалки, които са отзад. А ако не искате трети ред седалки, получавате един огромен багажник, където може да съберете предостатъчно куфари и чанти. Но дори и да искате, преспокойно ги активираме само с два бутона. Просто немска иновация, бих казал. Автомобилът пристигна без абсолютно никакви забележки. Както може да видите, перфектно състояние на боята отвънка. И се пренасяме отпред, където виждаме под капака този 6-цилиндров двигател с невероятни просто конски сили. Изчистен, имаме си антифриз, всичко е наред. Нека да го чуем и как работи. Запалихме немския звяр. Както може да се види тук на таблото, няма абсолютно никакви грешки, което е нещо много добре. Следващият автомобил е BMW F10 535 3 литров двигател с малко повече от 300 конски сили. Тук имаме един М-пакет, който е така желан за всички, които си поръчват F10. Може да го видим прекрасно. Автомобилът е доста интересен екземпляр. След малко ще видим защо. Той пристигна от Канада без абсолютно никакви забележки за невероятната цена от 17 000 лева. Сега е време и да разгледаме интериора на този автомобил. Влизаме вътре, доста комфортно. Както виждаме, имаме карбон или по-скоро имитация на карбон. Автомобилът разполага с пера на волана, M-Budget, който е тук отпред. Автомобилът е с доста екстри за 2011 година модел. Имаме подгреви, имаме head-up дисплей, 8-степенен ZF, разбира се, типичната кутия за BMW. Автомобилът също така разполага с следене на ленти и Lane Assist. Вече сме на задната седалка на F10-ката. Нещо много интересно, което не се среща почти при никой екземпляр от 2011 година. Имаме монитори на задните седалки, които могат да се нагласят според както му е удобно на човека. Също така отзад имаме и входове за слушалки, както и може да си вкараме и диск. Наистина, доста добър екземпляр е оцелил нашият клиент. Автомобила също така разполага с асистент за сляпа точка и шибидах. Ако и вие искате подобен автомобил, независимо какъв е вашия бюджет, доверете се на нас. Ние сме Triumph Cars, вкарваме автомобили от Щатите и Канада без абсолютно никакви забележки или ако искате, може и ударен да ви намериме. Последвайте ни в Instagram и TikTok.